И здравейте, вие сте Стокадари и отново ще снимаме втора част на да кажем зимен излет. Утре с мама ще ходим на Пампорово и реших да направя клип. Не само в Тока-Бока, но и в истинският живот. Да, този клип ще бъде качен днес. И честита нова година на всички от България, защото знам, че вече преди 50 или 60 минути в една държава, но не забравихме, ето вече е нова година. Честито и на тях. Бе, мамо, казахме ти да си облечеш нещо дебело, те къси панталони. Да знам, хайде да ходим вътре. Бащата изчезна. Бащата се е отишъл до магазина. По-добре. Това ли е нашата стая? Да, това е вашата стая. Това е моето легло, а това е моето. Чули? Айде. Аз съм готова. Сега аз трябва да съм правя. Ще побудея. На майка ми телефона извъни. Аз съжалявам. И сега се връщам. Занесох и по-далеч, но пак си чува. За което съжалявам. Добре, момичета, ако сте гладни, си облечете. Какво? Наистина ли? Да, ще ходим на ресторант. Ама ние не сме гладни, нямаме нужда от нищо такова. Ние ще гледаме филми. И то е вече светло. Но хора, само да ви кажа, това ще е за днес, утре ще продължим. И утре ще започнем да снимаме как отиваме на към Пампорово с нашия кемпер. Благодаря, че гледахте. Чао и до нови срещи!